Бах ти еднак, направо спрях да си почина. Гледам вълната отзад за джърка и като каза Блёс! И нищо. И не усеща нищо. Нищо ли е в мен? Аж го. Тя тук още, тук си мантарал. Заеби се, бе. Дърпа е леко. Трябва малко водораслите ги окълцай. Да, още е тук. Ама се е завряла. Не ми говори от 9 между 2 и 3, знаеш как ме наврял татъка? Да, мъничка. Някой има ли... Момчета правят клип без цензура, ако обича. Как без? Нямам грип. А псувайте тогава. Ай да го ема. Ще сложа цензура, няма проблем. После. Червена точка. Важното е операцията да е успешна. Ела. Така, покажи, че си чаровник. Така... Типа не е уминал тук, ама отрепа често. Как няма, бе? Това е бияч, бе, човек. Стига, никога няма го фърва. Трябва да ти покажа, да видиш какви удари съм имал на него. Както и очаквах да се случи. Мама ти кирлива, идвай тук. Сега се опитвам да откача това. Няма къде да видиш. Ако трябва го щупи, да знам. Да ти е бе, Няма, при тебе иска да дойде. Една ми влезе в лодката. Ще ти Чакай удара едно грибло вече. Да пусна малко. Ваня както трябва. Аре, вдига. Браво, майсторе. Покажи, Валю, да видим за кой беше борбата. Борбата е Браво, това е. жестока. С две думи, луто мора няма. Да. Само са поти.